Професионални пожарникари и доброволци и за превенцията ще разговаряме сега с Димитър Димитров, доброволец. Здравейте! Здравейте на вас и на вашите зрители. Вие сте IT специалист и предприемач. Изведнъж ви виждаме като доброволец и в опит да загасите там, където е възникнал пожар. Защо? Как стана това преобръщане? Вече много години наблюдавам как в страната ни се случват горски пожари, които не се гасят своевременно и някои от тях обхващат огромни площи. Такъв ли е случая с този пожар сега над един ден си? Изпуснат ли е? Не се е загасил на време ли? Нямам конкретна информация за този пожар, въпреки че познавам много от доброволците, които работят на терен. Аз идвам от малка община, в която няма пожарна бригада, държавна пожарна бригада. И като предприемач съм решил да запълня тази празнина до момента, до който държавата не възстанови пожарната бригада там. Самия факт, че сте направил такава организация, означава, че съзирате пропуски, липси, дупки в съществуващата държавна уредба и функциониране. Освен това, че в Неделино няма пожарна, друго какво ви притеснява? Какво правите друго? Общината е Невестино област. Невестино, извинявайте. Това, което виждам аз е, че масово липсва превенция и детекция. Защото борбата с пожарите има три основни компонента. Първият е и най-важният е превенцията. Всеки да направи така, че около къщата му да няма какво да гори, да няма сухи треви, да внимава как борави с огън и така нататък. Вторият компонент, това е детекцията. Не може да се разчита само на граждани, които да се обадят на 112, защото много често хората си казват, този пожар сигурно вече е докладван. Добре, може ли да дадем някакъв конкретен пример? Става въпрос за Кюстендилско, нали? Да. При вас. Нещо, което благодарение на вашата организация се е спасило, предотвратило? Така, преди да започне предаването, в разговора с вас ви разказах, че ние пожарите, които би трябвало да се случат утре, сме ги загасили през зимата. Посредством превенция. Какво означава това? Например, 3-километровия черен път, който води от началото на село Еремия до нашата база, 4 метра вляво от пътя и 4 метра вдясно е окосено до нула. Непрекъснато. Благодарение на вас. Да, ние го правим това нещо. Така че ако един недобросъвестен водач на автомобил или пътник изхвърли фас, той няма да причини пожар. Защото там няма какво да гори. Добре, как реагира властта на вашата инициатива? Вие въобще в контакт ли сте с пожарник? Така, властта не. По-скоро това, което ние извършваме е самоуправство, но те не ни закачат. За сега още няма наказание за това самоуправство. Което правим, ние сме изградили километри мрежа водопроводна с пожарни кранове през всеки 100 метра. А откъде намирате вода? Водата я добиваме през зимата и през пролета и я съхраняваме. Там, където нямаме мрежа, буквално на всеки хълм в нашия район сме разположили 3000 литрови резервуари на височините. Всеки резервуар има шланг, така че да може гравитачно да зарежда пожарните автомобили, защото това е един от най-големите проблеми. Примерно, реагираме бързо, свършва ни водата, почти сме загасили, но не съвсем и след това нямаме вода. Звучи като сериозна инвестиция. Откъде идват парите? От моят бизнес. Така сте решил да инвестирате в това? Аз не обичам недовършените неща и като съм се заел, се опитвам да реша този проблем комплексно, но това е на границите на моите възможности. Според вас трябват ли ни хеликоптери, така както в момента? Разбира се, че трябват. Хеликоптери, самолети, доброволни формирования. Във вашето формирование колко доброволци има? Как ги намирате? Колко хора участват в това ваше начинание? Така, аз използвам само моите служители, като повечето от тези служители не участват в гасене. Те са помощен персонал. От тях се иска, това са механизатори, заварчици и така нататък. Те създават средствата, с които ние да гасим и също така при пожар те доставят вода. Ние имаме цистерни, най-различни цистерни. И когато някъде стане пожар, те започват да доставят вода на нас и на пожарникарите, също на горските служители. Трябва ли да има закон за доброволчеството, който все още липсва? Разбира се, че трябва да има. Искам да ви кажа, че
Например, в нашата страна има 265 общини. В около 40 от тях няма пожарни бригади, държавни, но същото е положението и в Турция, и в Гърция. В Гърция подразделението на пожарната са по-малко от броя на общините, но там има много здрава структура на доброволни формирования, така и в Западна Европа също. А сега, след студиото, на къде се отправяте? Към Струмяни или на друго място? Не, ние сме силни там, където сме. Ние извършваме 24-часово видеонаблюдение от обсерватории, които сме изградили и продължаваме да изграждаме нови и нови. Наричам ги обсерватории, а не кули, защото там, освен камери, има много модерни метеорологични станции, има радари за мълни. Ние знаем всяко попадение на мълния в радиус 500 км от нас, като ние разполагаме с 4 такива радара. Тези радари дават информация за посоката на мълнията, но не и за дистанцията, за разстоянието. И посредством триангулиране ние изчисляваме, сървър го изчислява това нещо в реално време, като държавата Гърция също има 4 такива, абсолютно същия модел и ние сме се кооперирали с тях, като ние подаваме информация на тяхната система в реално време, те на нашата и така ние разполагаме с 8 и те с 8. Ние можем да знаем всяка една мълния, нейното попадение с точност до 20 метра. Тоест, след това участие в новините, за което ви благодарим, отивате да извършвате, така на вашия пост, да извършвате наблюдение. Така, наблюдението го извършва изкуствен интелект. Той гледа камерите и когато някъде засече пожар, той изпраща имейл на колегите ми в офиса, които работят 24 часа, IT, поддръжка на нашите клиенти. Колегите поглеждат снимката и казват да, пожар е, звънят на Димитър, звънят в пожарната, като ние имаме много добра комуникация с пожарната в Кюстендил и с горското стопанство. Имаме общ Viber чат, в който си споделяме информация. Организирахме общ радиоканал, на който да работим заедно и нещата се случват. Добре, благодарим ви за това участие. И аз ви благодаря. Така се разделяме. Останете с BTV.